До сега в Барби Life in the Dream House. Трябва да има грешка. Не може блясъкът да е свършил. О, няма грешка. Малибу свърши блясъкът. Роклята на Доли дали ще е хубава с блясък? Или да й залепя звездички? Челси, ти имаш блясък! Здрасти, Челси! Днес изглеждаш супер сладурско. Хей, ще споделиш ли своя блясък с сестра си, а? Няма да стане. Имам само една кутия. Трябва ми за холивудската премиера до вечера. Не може феновете ми да ме видят без блясък. С него изглеждам страхотно и се чувствам така. Челси? Блясък! Върнете се! Елате тук! Този детектор за блясък ще ни отведе право при него. Само някакво си долнопробно злато. Челси, моля те, трябва да ми дадеш малко блясък. Направи ми предложение, което не мога да откажа. Ще ти дам това хубаво конче. Останалото, като получа блясъка. Тя е позор за фамилията. Качи се и вземи блясъка на Барби. Тя със сигурност има скрити запаси. А ти какво ще правиш, докато рискувам живота си? Ще рискувам нещо по-важно. Маникюра си. Ще звънна, за да ги разсейвам. Да. Здравей! Точно любимата ми сестра на Барби. Как се казваше? Какво е това, въже? Това? Никакво. Хайде, дай ми малко блясък. Според тези стари карти, Малибу е построен върху древен блясъковод. Така че, ако пробия тук... Челси, дай ми малко блясък и ще чистя вместо теб цял месец. Включително и тоалетната на Блиса ли? Като каза Блиса, тя не си ли точи ногтите върху еднорозите ти? Мое, само мой! Чао, блясък! Да, бляскаво, силно. И пази храната свежа и вкусна. Хванах го! О, да! Всички да се отдръпнат, този блясък е мой! Тоест, мой! Престанете веднага! Погледнете ни! И всичко заради блясъка. Ще трябва да се научим да живеем без него. Съжалявам, Барби, но не намерих блясък никъде. Няма нищо, Кен. Благодаря, че опита. Аз за нищо не ставам. Кен, ти оцели блясък в кладенец. Прекъсваме предаването за извънредни новини. Малибу се оказа без захарни пръчици. Производството на кексчета намаля до застрашително ниво. Гледайте ни, за да научите повече за кризата.